световния ден за борба с множествена склероза на 30 май. Във връзка с това искам да направя едно кратко обръщение към всички вас, пациентите, нашите спонсори, нашите лекари, всички медицински лица, които се грижат за нас в трудните ни моменти. Искам да ви благодаря, че ви има. Все пак ме има. Не мога да променя всичко, но все пак мога да направя нещо. И това нещо е да бъда свързана. Свързана с всички вас, с пациентите.